Здравей, Сашо. Намираме те в лагера на новите отбор ЦСКА 1948. Как намираш тима до момента? Тима? Ми, добре за сега. Аз правиме добре. Опитваме се да се развиваме всяка тренировка, всеки матч. Се надявам те три контроли да ги направим силно, да дойде самочувствие на отбора и да постигнем целта си. Все още не можеш да направиш, предполагам, паралел между първа и втора лига, тъй като не са започнали официалните мачове, но все пак, ако можеш да направиш едно сравнение между организацията в Славия и в това, което е в 48. Еми, за сега не виждам нищо, което да ме притеснява или нещо. Напротив, доста добра организация. Абсолютно всичко, което ни е нужно, го имаме и е на добро ниво, на високо ниво е организацията на ЦСКА. Разкажи малко как се стигна до преминаването ти в ЦСКА. Еми, те още от лятото ме търсеха, тогава решихме да остана в Славия. Имаше мачове за Лига Европа и съм щастлив, че играх, нали, мачовете с Славия и зимата реших, че най-доброто ми място за момента е тук. А от Славия опитаха ли се по някакъв начин да те задържат сега? Ми, по принцип лятото се разбрахме, че ако зимата отново ме искат и съм доволен като условия и като всичко, ще ме пуснат. Говорих с господин Стефанов и той ми позволи да си тръгна. А фактът, че си играл в Левски преди, по някакъв начин може ли да те спре да приемеш предложението на ЦСКА 1948? По принцип го мислех, но аз съм професионалист и трябва да мисля най-важно за себе си, за семейството ми, кое е най-добро за семейството ми. В момента най-доброто място за мен е тук. А със Славия имаше много добри моменти, спечелихте Купата на България. Какво помниш от онази вечер на стадион Васил Левски? Еуфорията беше уникална. Още преди мачовете се усещаше една еуфория в нашия отбор. Пишеше, че Левски на 100% ще вземе купата, но ние вътрешно си знаехме, че имаме шанс и тренирахме доста здраво и мисля, че заслужено взехме купата. Тогава Георги Петков ли бе с решителната роля за спечелването на купата според теб? Да, един от най-важните беше Георги Петков, но мисля, че всички момчета, които почнаха и които влезоха, дадоха всичко от себе си и като колектив взехме тази купа. Играл си няколко години в Левски. С какви чувства си от престола ти на Герена? Добри чувства. Имаше много хубави неща, имаше и лоши. Като загубиш не е много приятно, но имаше и доста хубави неща. Яд ме е, че загубихме финала с Черно море и не станахме шампиони. А можеш ли да останеш още по-дълго на Герена? Това вече е ръководството. Аз имах договор. Те така решиха да променят селекцията. В този момент мисля, че аз бях един от последните, но преди това освободих около 12 човека и така реших. Тяхно решение, което те се преценят. Няма как да не те върна към случката преди около 2 месеца между Георги Петков и Кирил Десподов. Какво е твоето виждане на ситуацията? Имаш ли нещо истинно в това, което казваше Кирил? Не, мисля, че там малко повече се говореше. Мисля, че едно, в смисъл, остро влизане, но не е нещо, което не сме го виждали или което, примерно, още на другия кръг видяхме в А група и въобще в Европа такива случки. Просто там не знам какво се случи. По-голямо напрежение беше за кой да стане футболист номер едно ли. Нямам представа. Въобще Петков не ми е казал такива думи, чупи му кръка или глупости. Аз просто в тази ситуация не я прецених правилно и бях закъснял с шпагата ми и заради това се случи така. После бяхте изслушани от дисциплинарната комисия. Как протече срещата? Разбрахте ли се още на място там? Да, ние се разбрахме. Аз, в смисъл, му се извиних за влизането, но не обясних му, че не е било нарочно. Те с Петков си поговориха и се разбраха и мисля, че вече в историята това. Добре, да се върна още малко на твоята кариера. В кой отбор си се чувствал до момента най-добре от всички, които си бил? Добре се чувствах. Черно море изкарах 5 години там. В Левски също имах доста щастливи моменти. В Славия взех купата. Надявам се, ЦСКА сега да ми е най-доброто място. До сега не си играл обаче в чужбина. Виждаш ли се в чужестранен отбор някакъв момент? Не знам. То
вече годините си минават, имах варианти, проваляха се. Може и да нямам късмет за чужбина, може пък и да се случи. Съдба, ще видим. Като последно, какво си пожелаваш за този сезон? Еми първо целият отбор, аз и целият отбор да сме здрави, да имаме късмет и най-малкото да отидем на баражи лятото. Добре, благодаря, пожелаваме ти успех.